Здравейте, скъпи мои блестолавчета! Благодаря ви, че отново сме заедно в нашия канал. С мен блестолав, вие днес ще разберете един много специален въпрос, а именно какво показва пред теб човека, за който си мислиш твой любовен интерес или твой любим човек и какво чувства тайно в сърцето си всъщност. Дали това, което показва, е това, което чувства или има разлика, голяма или малка. Правим прочит на общата енергия за всички наши нови абонати. Това означава, че посланието може да се отрази във вашата физическа реалност чрез физически случвания, а може да не се отрази. Ако искате по-конкретна прогноза специално за вас, може да направите заявка за личен рейдинг през месец май или юни, в зависимост от това как върви графика към момента, в който вие направите своята заявка. Така. Днес съм ви приготвила три избора. Гледате картинката и съответно си избирате. Първата ни картинка е едно розово човече с сърчице и зад него виждате, че има нещо като божествена някаква сила на мъдростта. Може всеки да го види по начина, по който той разбира нещата, но тук виждате имаме една сова или едно бухалче. И тук е един като възрастен човек, който подкрепя лечението сякаш на ето това човече да се възстанови от нещо, да отвори сърцето си. Това е избор номер едно. Избор номер две, виждате пак имаме... аз как съм ги избрала? Сега ще ви покажа. Съвсем смисъл не съм ги предвидила да са така, но сега го забелязвам. Тук имаме едно бебенце и пак някакъв такъв възрастен, мъдър човек, който е пак като енергия на някаква висша сила, на Бог, на светлина, просветление, на висша енергия. И виждате, това е избор номер 2. И при избор номер 3 отново съм направила подобна визия съм избрала, където пак имаме някакъв мъдрец, сякаш на задна линия. Този ми изглежда по-скоро не като висша сила, като някакъв мъдрец и една жена отпред. Това са изборите ни в червено, жълто и зелено. Гледайте картинката, изберете си по нея. 1, 2 и 3 и ще разберем отговора на въпроса в нашия любовен ридинг. Какво показва пред теб и какво всъщност има в неговото сърце тайничко скрито относно чувствата му към теб. На нея или на него? Предполагам, вече сте готови. И сега ще започнем с избор номер 1, червената карта. Така, я да видим сега. Какво показва пред теб? Какво показва пред теб относно чувствата си? Вторият ни въпрос е какво чувства тайно в сърцето си? Нека да видим. Мой, както виждам, няма някаква, кой знае каква голяма разлика между какво показва и какво чувства. Това, което показва пред вас е много противоречиво поведение този човек. Понякога е нервен, сприхав, дори някак агресивен към вас, а друг път е любящ и толерантен, може би обичлив по някакъв негов начин. Но това е човек, който е в коренно противоположно поведение, което е индикация, че психологически не е много надежден, за съжаление, защото в един момент се чувствате с него в несигурност и да се скарате, в следващия момент се чувствате, че то е всичко, което искате на този свят. И
Това е заради неговото поведение, което наистина е доста в двете крайности. Дори самия начин, по който излизат картите, единия кон е на тука, другите кон е на тука. Този кон дава енергията на любовта, този на страха, на напрежението. И в центъра на енергията има този човек, който ту е с едно лице, ту е с друго лице. Много противоречива личност. За съжаление, това е някакъв тип незряло поведение на самия човек. То не се свързва това поведение, че вие го предизвиквате то да е така. Разбира се, взаимодействие между двама души може и вие понякога да го провокирате. Но това, което виждам, че това е един човек, който предимно трудно контролира собствените си емоции. Импулсивен, и единия път е добър и бял, другия път е лош и черен. И вие не можете да разберете какво всъщност изпитва към вас. Той също не може да даде оценка на собствените си емоции, защото тук виждам една емоционална нестабилност при него. При вторият ни въпрос, всъщност какво тайно чувства в сърцето си, този човек, казах ви, че не е наясно с себе си и ни излиза точно тази енергия, че не е наясно с себе си, не е доволен, може често да агресира, защото не знае какво иска самия той. И това се изразява много директно в енергията, като не знам какво искам. Това е неговата диагноза. Но не само спрямо вас, а и спрямо самия живот и неговото отношение към живота. Това, което виждаме, че в сърцето си той носи нещо като, например, фамилна обремененост, в която той не е имал добър модел на поведение, свързан с това родителите му да му покажат как да се държи с половинката в живота си. Това както може да е жена, така може и да е мъж. И защото, излизайки ни в сърцето му тази енергия на Three of Pentacles, това е като това, че той няма добър пример в фамилното дърво за това как мъже и жената трябва да се държат един към друг и какво означава, нали, да имаш връзка дори. Има проблем този човек в тая насока и това, което той все още не приема и не осъзнава, че е необходимо да затвори тази страница от живота си, свързана с семейните и фамилните модели, и да намери себе си, т.е. да намери своя модел, да види своя път. Но той не е готов за това и не е, и го отрича, и сякаш не е... Осъзнава, че има нещо, което не е окей в него, но няма на този етап да направи следващата крачка, за да затвори този цикъл и да намери себе си между тези две енергии, които са коренно противоположни на добър и бял и черен и лош. Така че това, което показва пред вас и това, което чувства, т.е. това е един объркан човек с лош модел, и търсиш все още своя личен подход към връзките, живота и противоположния пол. Това е за избор номер едно. Може би за това тук имам и енергията на това да седна Вселената да му помага да отвори сърцето си, да се открие и да се опита да превъзмогне това, което носи като някакъв вид грешни вярвания за любовта. Това е, което виждаме за избор номер едно. Нека сега да продължим и с избор номер 2. Ето това е избор номер 2. Жълтичката карта. Тук ще ползвам друг дек с карти, за да е по-свежичко. Търсим отговор на въпроса, какво показва пред теб и какво чувства тайно в сърцето си. Какво
чувства тайно в сърцето си. Относно вас. Да видим какво показва и какво чувства. Така, мили мои, това, което този човек показва пред вас е всъщност, че сякаш той няма нужда да бъде в партньорство, чувства се добре сам и някакъв вид егоизъм дори има в него, който егоизъм излиза като средство за самозащита сякаш, някаква маска, която слага на аз съм добре и сам, аз ще се оправя и всичко ми е наред, нямам нужда от никой. Но този човек дълбоко в себе си е изключително объркан и това, че слага тази маска, аз съм добре, аз съм супер сам и нямам нужда от никой, всъщност се опитва да скрие колко се объркал и не знае как да се справи с това свое объркване, не знае как да намери светлината в края на тунела. Определено този човек минава през някакъв вид изпитание, където търси надеждата, търси така по-добрите дни за себе си. Този човек определено не излиза да имате връзка с него или така да са стабилни отношенията ви. Излиза като някой, който си е самодостатъчен и казвайки и показвайки, че си е самодостатъчен, той всъщност крие колко се чувства изгубен и се опитва да намери надежда, опитва се да намери просветление, опитва се да, като е това мъничко детенцето, което е, просто да се помоли на Бог да му изпрати знак какво трябва да прави. Така че не виждам тук вие да имате отношения, по-скоро нямате отношения или дори да имате, те са някакви супер неангажиращи. И какво чувства в сърцето си този човек? В сърцето си този човек е така наранен. Наранен е и тук, ако виждате на картата, има дори едно сърце, обвито ободлива тел с три меча в него, което говори, че е преминал през доста изпитания в живота и някакси живота го е накарал да бъде и егоист, и особняк, и самотник дори до някаква степен и да няма нужда от никой, да не се привързва по-скоро към никой. Това, което чувства в сърцето си е, че е нещастен, недоволен и това не е емоция към вас, това е житейска емоция, която изпитва на тази фаза в живота си и се намира на кръстопът. На къде сега? Не се чувствам щастлив, объркан съм и не знам какво да правя. Това, което показва пред вас е доста по-лека степен на това, което той усеща в сърцето си, защото той в сърцето си усеща, че не се чувства щастлив и дори се чувства дълбоко нещастен и няма цена опорна точка, няма мотивация и търси светлината в края на тунела. Това, което показва пред вас е един доста по-уверен човек, който по-скоро оптимизъм лъха от него, но вътре в сърцето му не е така. Вътре в сърцето му търси... Вътре в сърцето му няма любов и сякаш дори някой да му предлага любов в случая вие, не я допуска, за да не бъде наранен отново този човек. Така че бих казала, че при избор номер 2 категорично тук виждаме един отчужден мъж или жена, които пред обществото искат да изглеждат лъскави и така напредничави и стабилни и пред вас искат да изглеждат така, но всъщност вътре в себе си са като малки дечица, които не знаят какво да правят и ги е страх от продължението. Тази енергия, както забелязвате, тя не е отнесена към вас, тя е отнесена по-скоро към самия човек и неговото психологическо състояние, но за вас ще подчертая, хайде с една-две карти, за да видим в крайна сметка към вас какво изпитва, защото, между другото, знаете ли защо излиза така енергия? Супер нормално е това, защото когато човек не е доволен, не обича на този етап дори себе си, той няма как да дава навън
Разбирате ли? И това е дори в личните ридинги съм го забелязвала, че когато човек е в това състояние, той няма какво да даде от себе си. И затова енергията завърта посланието около неговото психологическо състояние, за да може и вие самите да разберете защо нещата не ви се получават с този човек. И защо той не може да отговори на вашите желания и изисквания. Това, което виждаме, че той сякаш се опитва да покаже една стабилност и че се чувства добре, но че няма нужда от връзка. Това е, което показва пред вас. А това, което изпитва в сърцето си, е нуждата от щастие, нуждата, виждате ли тука, от хора в живота му, от обич, от радост, от компания, от обичливост някаква, обич, дори не е само от нали, един конкретен човек от другия пол, а просто обич, семейство, среда, да не се чувства самотен, да не се чувства изоставен, да не се чувства нещастен. Това е от което има нужда този човек на този етап в живота си и затова така при вас няма послание какво изпитва към вас, защото той първо трябва да разбере какво изпитва към себе си. Разбирате ли, този човек има нужда от любов, независимо дали от вас или от приятелски кръг или от семейството. Има нужда от любов. Това е за избор номер 2. Преминаваме сега на избор номер 3, зелената карта. И проверяваме енергията, какво показва пред теб и какво чувства тайно в сърцето си, относно теб или като цяло. Почувства към теб тайно в сърцето си. Така, това, което виждаме, мили мои, какво показва пред теб, този човек като цяло е по-пасивен. Той не е така от тези хора, които много ярко показват своите емоции. По-скоро е по-пасивен, по-обран, дори понякога може да, ако сте пред аудитория, пред публик, не пред аудитория, а има хора, в смисъл вие и хора около вас, аудитория. Ако има хора около вас, то той може би понякога се притеснява, сега подходящ ли е момента да покажа близост, не е ли подходящ, по-скоро някак си има някакви свои задръжки, които го карат да бъде малко по-обран в комуникацията на чувствата, на емоциите и дори във физическия контакт. Но това, което виждаме, че този човек, това, което показва пред вас е страст и желание да бъде с вас. Може да не е във всеки един миг в такава вълна или да се притеснява да го изрази, но страст и желание, ентусиазъм, да му е хубаво, че е с вас и наистина да го радвате така. Но тук имаме един такъв аспект, че дори wisdom сте си избрали мъдрост, той мъдро подхожа, уверено, така балансирано, спокойно, т.е. без много показност, но вие си го усещате, че харесва ви, привлечено от вас, от време на време се закача,
но като цяло в доста голяма част от времето е по-обран и така си има някакви лимити и граници, в които да изрази или да не изрази това, което изпитва на момента. Това, което виждаме в съответно въпроса какво чувства тайно в сърцето си, тайно в сърцето си към вас чувства изключително дълбока любов, романтика, желание да ви прави жестове, желание да ви се хареса дори, желание да ви впечатли, да ви зарадва. И това е защото ви вижда като кралицата на пентаклите. Това, ако сте жена, ви вижда като жената, която иска да бъде до него. А ако сте мъж, партньора, с който би желал да така създаде дългосрочни отношения или вече имате такива отношения, но показва по-малко, отколкото чувства. Тоест, чувства ви като наистина специалния партньор със себе си, иска да ви прави радостни жестове, да ви показва романтични емоции, но може би сърцето му иска да е романтичен човека, обаче някакси във външната реалност се притеснява и се напряга да го покаже в най-ярка светлина. Това, което имаме, че няма никаква изненада тук относно неговите така емоции към вас, те са много улегнали, имаме кулата в обърната позиция, което говори, че този човек вече сякаш е улегнал в емоцията си към вас. Свикнал е с това, че вие сте партньора за него, може би имате по-дългосрочни отношения, но определено няма нещо, с което може би да ви изненадам в този избор. Този човек изпитва по-дълбоки, по-стабилни чувства към вас, голяма любов и загриженост, но показва по-малко, защото сякаш малко се срамува пред обществото или има своите задръжки. Но вие със сигурност си го усещате това нещо, че си ви обича и действително едва ли ви изненадвам с тази информация в този ридинг. Така че при вас нещата общо взето са по-добри, отколкото изглеждат в емоцията и чувствата на този човек към вас. Прекрасна енергия за избор номер 3 и аз това, което усещам, че вие това нещо си го знаете и абсолютно нищо ново не ви казвам и вие просто сте си го усетили и сте убедени, че това е така. Това е, което има улегналост в тези отношения. Има си спокойствие, което е това е моят човек и се чувствам добре с него и независимо дали е обран или не е обран, аз си знам, че ме обича и с нищо не мога да бъда изненадан. Това е, което имаме в енергията за избор номер 3. Благодаря ви, мили мои, че бяхме заедно. Ако видеята ви резонират, оставете ми коментари. Вашата обратна връзка е важна за мен, защото това развива мен, канала и съответно енергията като цяло, която ви предоставям все по-коректно във времето напред. Благодаря ви, че бяхме заедно. Blessed love!